но сега още по-подробно. Тяхното образование, техните знания, техните умения, начина им на възприемане на света. Преди да започнат да учат в българските университети, тези хора трябваше да научат български език, аз им преподавал български език. Това, което аз забелязах, особено при афганистанците и иракчаните, изключително ниската подготовка, ниското ниво, равнище на знания, на разбиране на това, което им се каза. Примерно една група от Афганистан трябваше да учат в Инженерно-строителния институт. Пет дни им преподавахме, тогава се учи в събота по времето на Тодор Живков. Пет дни им преподавахме български език и един ден им преподаваха математика. Това, което разбрах от колежката по математика, че те не знаят таблицата за умножение. С трудност разделят числата. Представете си, тези хора сега са на още по-ниско културно-интелектуално равнище. Те, идвайки в България, ще понижат равнището на българската култура, на българските знания, на българските технологии, изобщо равнището на българския народ. Някои от тях са с много пари, защото в Афганистан, знаете, в Пакистан се отглежда неща, които са, стават възможно да се произвеждат наркотици, които струват много скъпо на европейския пазар. Тези хора са толкова примитивни, толкова лесно се манипулират, толкова лесно могат да бъдат обединявани в групи, да действат заедно в името на някаква измислена, фалшива, грозна кауза, защото аз не мога да приема, че всички мюсюлмани не са хора, че всички мюсюлмани са зверове. Но специално тези, които аз познавам от Афганистан, бяха толкова необразовани, толкова фанатични, и то идваха да учат и студенти, а не като сега, които само клатейки се назубрят Корана, без да го разбират. Без да разбират някои дори тънкости. Не говоря за тънкости, говоря за основни неща в Корана. Тази опасност за България, това не само обезбългаряване, това унищожаване на културата, това примитивно мислене, отношение към жените, отношение към всякакъв проблем, това ще бъде пагубно за всички нас. Това е връщане към средновековието, към 13-14 век. Ако ние искаме да бъдем хора, не говоря дори за европейци, ако искаме да живеем в една държава, в която имаме някакво равнище на технологиите, на отношенията между хората, на знанията, представите ли си в българско училище българчета заедно с техните деца? Представете ли си какви ще бъдат отношенията, а това иска Европейският, да не кажа Ционистският съюз? Защото Кристалина с нейната наивност уж била подготвена, тя каза, те ще дойдат тук да обогатяват нашия генофонд. Не генофонда. Те ще сринат и образованието, и равнището на държавата, и морала, и естетиката. И естетиката. Облеклата им, движенията им, примерно хора от Ангола идваха, но те владееха движенията на ръцете си студенти. Тези хора примитивни движения, примитивни възгласи, примитивни отношения към човека. И разбира се, когато станат група, по един може да разговаря с тях, но когато станат група, те стават опасни за още повече хора.